Това, което тече тук, е питейната вода на град Севлиево и селата наоколо. При дъжд тя се превръща в кал. Имаше порой, датата не я помня точно кога беше, след пролетта, един от много. И на следващия ден вече идвали хората от ВиК-то да си ремонтират и водопровода. За мен водата, просто работя тук доста време и не съм запомнил случка, в която реката отгоре да идва бистра, а толкова много кал да влиза само от тук. Просто няма как. Не е било никога и не знам как е снимано, от кой е снимано, нали вече това господин Дунчев си крие. Ето го след ремонт. Ето това. Това отива в реката, то е ясно, че ще отиде в реката. Това, което показахме, това, за което дойдохме, според мен е, че ситуацията е създадена извънредно от запушването на тази тръба, от големия дъжд и от това, че са дошли на ремонтна дейност, да се отстрани повредата част по-скоро, от това е било замътването и причината не е била в горски дейности или някакви други, а просто пътя също е бил разкопан, поради това, че тази тръба е трябвало да бъде отпушена и водата да се изтича. Сега за известно време ще се размъти, но после ще стане чиста. Тук няма виновни от страна на горското или от страна на някой друг. Просто ситуацията е била така и хората се справили. Нека да не търсим проблем там, където го няма. Погледнете тръбите как са захвърлени калта. Това, ако смятате, че дъжда няма да го вкара в реката, се лъжете. Ще помислят и колегите. Тук има и... Този ремонт е извършен от ВиК. Тези тръби са на ВиК. Не, значи има кой да си носи отговорност. Сега вие се хващате да е един случай, където стане ясен проблема. Тук пътя беше отнесен и до края на 2014 година ние с помощта на Централното управление направихме ето тия габиони, възстановихме пътя. На 13 април от името на община Севлиево е депозирано в Министерството на земеделието, в Изпълнителна агенция по горите, в Регионална дирекция по горите, в Басейнова дирекция, в РИОС, мисля, че ги изчерпва всичките, искани, обосновано на наредбата по член 18 от Закона за горите, за откриване на процедура по прекатегоризация на тези гори. Има ли направено ли? Вие само черното ли виждате или само бялото? Не, само Айде нещо само бялото. Не, черното го видяхме. Аз не го правя. Дъжда не го поръчва си. Ето това е направено от вас. И от горските. Не, това ние сме го правили. Да, от вас, мисъл тук от Севлиево хората. Ето това е хубаво. Една от задачата ни е да направим план за превенция против създаване на ерозия. Този план
Този план публикувахме и публикуваме, сме длъжни в сайта на Северо-централно предприятие и там всички граждани могат да го видят този план, съответно и да наконтролират. Нали? В този план са заложени 3 етапа. Първият етап – какво трябва да свършим преди започване на сечта. На втория етап – какво трябва да правим по време на извеждане на сечта. И третия етап е тогава, когато приключи сечта, какво трябва да направим. В този отдел през 2013 година е изведена възобновителна сеч за бука и санитарна с определен процент за малък процент за смърча. След извеждане на сечта са направени тези съоръжения, които ние смятаме, че изиграват своята роля, задържат по тракторните пътища водите и по този начин, нали, се стараем да не замътваме по-нататъчното действие по пътя, където сме работили. Това, което тече тук, е питейната вода на град Севлиево. Този кадър не е от територията на стопанство Русица. Това, което тече тук, е питейната вода на град Севлиево и селата наоколо. По този начин се манипулира обществеността на Севлиево. Категорично не е от стопанството. Този кадър е от територията на Русица. По това време е извършен ремонт. Всички виждат, че тече водата, бистрата вода по реката, а от един от водостоците, който беше спукан на тръбата на ВиК и се извършваше ремонт, тече мътна вода и се влива в реката. Над реката ние нямаме никаква дейност в насъждението. Тоест над реката идва бистрата вода, от тук където се извършва ремонта се влива мътната вода. Точно така. Да, бе, ама къде бяхме спряли цялата кала, точно чака да падне в реката. Сега, така е. Да прави се нещо. Искам да кажа, че когато се карат, нищо не става. Когато се съберат пари от тук, се имат полза. Така е.